Започна пръскане с хеликоптер срещу летящи насекоми в Хасково. Целта е да се ограничи разпространението на опасното заболяване нодуларен дерматит по едрите преживни животни. Вече има 14 огнища на болестта, а близо 550 крави са умъртвени. Комарите са основният преносител на заболяването. Пръскането трябва да унищожи всички насекоми в Димитровградско и част от селата в общините Димитровград, Опан и Първомай. От другата седмица ще започне и вакциниране на здравите животни, но според фермерите то е закъсняло. Нямаше как да започне миналата година, защото тая ваксина е така наречената спешна вакцинация. При това заболяване няма превентивна вакцинация на животните, така че докато ние нямахме огнище, няма нужда от вакциниране, няма и възможност, тъй като използването на ваксината е само след разрешение на Европейската комисия. Европейската комисия разрешава да се използва ваксината при това заболяване само в спешни случаи, когато заболяването не може да бъде овладяно по бързия начин с досегашната практика унищожаване на животните.